8. 4 часа по-късно беше 8 сутринта в Хамбург и главният съдебен експерт в града започваше работа в централната морга. Бе извършила аутопсията късно предишната вечер. Никой нямаше да му плати извънредния труд, но убийствата бяха рядкост и можеха да се отразят благоприятно на кариерата му. Сега искаше да прегледа бележките си, преди да изложи изводите си. Жертвата бе бяла жена от европеидната раса. Според личните й документи по време на смъртта си е била на 36 години и 8 месеца, което съответстваше на физическите данни. Жената бе в добра форма. Вероятно бе спазвала диета, ако се съдеше по ниското количество телесни мазнини. И бе ходила на фитнес, ако се съдеше по мускулния и тонус. Бе яла салата с кускус около 4 часа преди смъртта и бе погълнала семенна течност около час преди смъртта. След това бе удушена отзад по доста брутален начин от убиец, който борави по-добре с дясната си ръка. Тъканите по врата й бяха увредени по-силно от дясната страна, което показваше, че пръстите там са стискали по-силно. Бледата кожа на жертвата разкриваше предсмъртни охлузвания и на други места. Нищо фрапантно, но достатъчно добре очертани. Особено зараждащите се кръвонасягания в задната част на лактите й, оставени от коленете на убиеца. Беше я притиснал към леглото и я беше яхнал като пони. Задникът й също бе насинен от натиска на неговия. Според патоанатома убиецът бе клющав. Силен, но слаб и жилав. Кокалест, особено ръцете и коленете. Клющавия, така щяха да го нарекат по телевизията. Вероятно доста енергичен, леко нервен, способен на гневни изблици. Образът на убиеца започна да се оформя. Най-хубавото в случая бе, че прецизното измерване между синините върху задните части на жертвата и лактите й бе показателно за разстоянието между тазовия пояс и капачките на коленете, което след съответните изчисления върху въпросните стави щеше да даде точната дължина на бедрената кост. А дължината на бедрената кост се смяташе за безпогрешен показател за определяне на ръста. Нападателят се оказа висок 1,73 м. Или 5 фута и 8 инча по американския стандарт. Трябваше да впиша и тези данни, тъй като жертвата бе проститутка. Американските военни разполагаха с доста пари за харчене. Във всеки случай, убиецът не беше нито джудже, нито гигант. Патоанатомът прибра в папката бележката с личното си мнение. Не бе обичайна практика, но бе леко развълнуван. Бележката изразяваше личното му мнение, че престъпникът е мъж, който борави по-добре с дясната си ръка, средно висок, вероятно слаб, с силно изразена костна структура, силен физически, но по-скоро жилав, отколкото мускулест. Може би бегач на дълги разстояния. После съдебният медик прибра папката в плик и помоли да я изпратят незабавно в градското полицейско управление, където да я предадат на шефа на следователите. Шефът на следователите не остана очарован от случая, който пое. Поне в началото. Възбудата му нарасна едва в последствие. Казваше се Гризман. Справяше се успешно с работата си. Разкриваемостта на отдела му от над 90% впечатляваше. Гризман обаче не искаше да впечатлява. Искаше да проведе съвсем кратко разследване, след което да изпрати случая от другата страна на разделителната линия сред онези 10% на студени досиета и забравени провали. Бе прочел бележките на своите подчинени. В една от тях се твърдеше, че обикновено жертвата напускала дома си късно вечер, отивала в хотела, паркирала в подземния гараж и работела в бара. Тази вечер обаче никой не я бе видял да идва. Обикновено клиентите използвали своите хотелски стаи. Тя си тръгвала посред нощ, а понякога дори рано на следващата сутрин. Барманите и камериерките може би щяха да съставят списък на мъжете, с които я бяха виждали. Друга бележка твърдеше, че не било обичайно да приема мъже в апартамента си. Това по принцип не бе обичайно за хотелските проститутки. Възможно бе да се е срещнала с постоянен клиент, когото е познавала, на когото е имала доверие. И в двата случая си заслужаваше да проверят по-детайлно постоянните й клиенти, онези от последните 1-2 години. Предполагаше се, че запознанството им е станало в бара. Нищо чудно някой от служителите в хотела да бе запомнил тази първоначална среща. Повечето от тях работеха в хотела доста отдавна. Третата бележка споменаваше, че била изключително скъпа. Гризман затвори очи. Вече знаеше това. Както знаеше, че работи в бара. Бележките допускаха грешка в това отношение.
За нея не бе необичайно да използва собствения си апартамент. Никак даже. Понякога в бара се запознаваше с хора, които не бяха отседнали в хотела. Местни бизнесмени, които просто искаха да разпуснат след напрегнат ден в офиса. Хора, които живееха наблизо, но, разбира се, не можеха да използват собствените си домове. Заради съпругите, семействата и прочие. Местни като него. Той бе неин клиент. Запознаха се преди година. 3 пъти. Добре, 4 пъти. В апартамента й. Срещнаха се в хотела. Кой е номерът на стаята ви? Не съм отседнал тук. Отбих се за едно питие. Тръгнаха си с различни коли. Току-що бе настъпил падежът на застрахователната полица, която бе направил преди години, и сега му бяха изплатили сумата плюс солиден бонус. Парите трябваше да отидат в спестовната му сметка. За децата. А сега тя беше мъртва. Убита. Името му щеше да се появи в списъка на мъжете, с които се бе срещала. Едно по-детайлно разследване би завършило с катастрофа за него. Все някой щеше да си го спомни. Несъмнено щеше да последва уволнение. И развод. И позор. Гризман отвори плика с доклада на съдебния медик. Прочете студените недвусмислени факти. Познаваше този врат. Дълъг, изящен, с много бледа кожа. Знаеше, че тя обича кускус. Обърна последната страница и видя бележката с личното мнение на патоанатома. Дясна ръка, среден ръст, слаб, костелив, жилав, а не мускулест. Бегач на дълги разстояния. Гризман се усмихна. Самият той бе висок 2 метра и тежеше 136 кг. 6 фута, 6 инча и 300 фунта по американския стандарт. Повечето от тях мазнини. Закусваше наденички с картофено пюре. Последния път, когато бе видял своя кост, бе на рентгенова снимка. Нищо общо с бегач на дълги разстояния. Помоли секретарката си да свика съвещание. Екипът му се събра. Неговите следователи. Време е да определим някои нови параметри, заяви Гризман. Да предположим, че жертвата е отишла с колата си до хотела, но клиентът я е спрял, преди да стигне до фоайето. Случайна среща в подземния паркинг. Възможно е да става въпрос за редовен клиент. Възможно е да е човек, с когото не се е виждала отдавна. Което ни подсказва, че е достатъчно богат, за да може да си я позволи, но не е отседнал в хотела, защото тя щеше да предпочете стаята му. Следователно или е местен, или е отседнал в друг хотел. Въпросът е има ли е кола? Вероятно, защото също е бил в паркинга. Но не е сигурно, защото през паркинга минава пряк път към съседната пряка. В този случай жертвата може сама да го е отвела от дома си. Тогава убиецът би трябвало да остави отпечатъци в колата й. Подръжките на вратите или закопчалката на предпазния колан. Хората му си водеха бележки. Гризман продължи. Докладът на съдебната медицина е най-доброто, с което разполагаме към момента. Извършителят е среден на ръст с слабо телосложение. Това е научно доказано. Търсете човек, който да отговаря на това описание. Нищо друго. Забравете бившите и клиенти, освен ако не са слаби с среден ръст. Останалите не ни интересуват. Само ще си загубим времето с тях, защото убиецът сигурно е моряк, който отдавна е отплавал в океана, но шефовете трябва да видят, че правим нещо. Концентрирайте се. Не губете време. Среден на ръст, слаб, отпечатъци в колата. Следвайте тези ориентири. Нищо друго. Не гонете вятъра. Пазете си силите за следващия случай. Хората му напуснаха стаята, а Гризман издиша шумно и се облегна на стола си. По това време американецът вече бе в Амстердам. Вземаше душ. Бе станал късно. Хотелът му се намираше почти в центъра. Беше малък и чист, а част от гостите бяха самолетни пилоти. Обичаше подобни места. Бе слязал в ресторанта, за да пие кафе, и бе видял немските вестници в салона за закуска. Заглавията не споменаваха нито дума за случилото се в Хамбург. Полицията беше в задънена улица, а той беше в безопасност. В този момент куриерът шофираше пикапа си. Бе изминал първите 7-8 км от 500-те, които трябваше да преодолее. После го очакваха 4 полета и 3 тайни квартири. Задачата му бе трудна и в момента изпълняваше най-тежката част от нея. Пътят бе разнебитен. Отразяваше се зле и на пикапа, и на пътника в него. Беше уморително. На места просто нямаше път. На места приличаше на пресъхнало корито на река. Но такава бе цената на уединението.
Слънцето се затъркаля на запад по небосклона, озари с лъчите си първо бреговете на Делауер, после източното крайбрежие на Мериленд и накрая Вашингтон. Столицата изглеждаше великолепно, окъпана в лъчите на утринното слънце, сякаш бе създадена специално за този миг от деня. После утрото достигна Маклиин и камионът на фирмата за кетеринг спря пред сградата, натоварен с кафе и закуски. Всички бяха будни и го очакваха. Ландри, Вандербилт и Нили бяха настанени във втората от трите сгради в кампуса на образователни решения. Ситуацията там бе същата, на мястото на бюрата се бяха появили легла. Двамата служители на съвета за национална сигурност заеха третата сграда, единият винаги бе дежурен, другият спеше. Всички програмисти с изключение на 10-ма, започна Уайт, или са се върнали в Щатите, или още пътуват. Въпросните 10 души живеят в Европа или Азия. Един от тях живее в Хамбург. Поздравления, обади се Ричард. Разкри случая. Това е въпрос на приоритети. Дали един американец, който живее в чужбина, е по-склонен да премине на страната на лошите или не? Трябва ли да проверим тези случаи с предимство или не? Кой е човекът от Хамбург? Имаме снимка. Принадлежи към контракултурата. Захванал се е с компютри доста рано. Заявявал е, че рано или късно ще направи света по-демократичен. Което означава, че прониква в компютърни мрежи и краде неща, но го нарича политика, а не престъпление. Понякога дори перформанс. Вандербилт извади снимката и я показа. Всъщност това бе страница, откъсната от списание. Коментарна статия, публикувана в маргинално издание. На фотографията, разположена в горния ляв ъгъл, се виждаха лицето и раменете на бял мъж, много слаб, с огромна, буйна коса. Все едно бе пъхнал пръсти в контакта. Нещо средно между смахнатия професор и Денис Белята. Изглеждаше на около 40. Резидентът ни в Хамбург се опитал да го постави под наблюдение, но се оказало, че обектът не си е у дома. Ако живее там, защо да си урежда първата среща по време на конференцията? Попита Ричард. Седмицата му е била доста натоварена. А и там е имало доста хора, които го познават. Все някой може да забележи нещо. По-добре да го направи преди или след нея. Според теб времето на провеждане на срещата доказва, че е бил участник в конференцията. Според мен всичко това ми прилича на Алиса в страната на чудесата. Не разполагаме с нищо друго. Каква територия покриват куриерите? Все още не са стигнали до щатите. За сега. Доколкото знаем. Но сноват из цяла Западна Европа, Скандинавия, Северна Африка. И Близкия изток, разбира се. В такъв случай най-доброто, което можеш да направиш, е да поставиш под наблюдение програмистите, които са се прибрали у дома, и да изчакаш някой от тях да замине за следващата среща. За да получи отговора, който ще бъде да или не. Теорията ти гласи, че Хамбург е бил удобно място за провеждане на първата среща заради конференцията. Следователно друго място може да бъде по-удобно за провеждане на втората среща. Париж или Лондон. Или Маракеш. Теорията ти не ни помага да предвидим мястото. Ще знаем какъв самолетен билет ще си купи. Ще знаем къде отива. Но той ще го купи в последния момент. Въпреки това ще знаем кой полет е взел. Но ще го разберем прекалено късно. Какво ще направим тогава? Ще вземем следващия полет и ще пристигнем 4 часа след като сделката е приключила? Знаеш как да мотивираш колегите си. Според твоята теория куриерът също ще пътува по това време. Към същата дестинация. Не знаем какво име използва, не знаем откъде идва. Или какъв паспорт използва. Може да е пакистански. Или британски. Или френски. Вариантите са прекалено много. Проверихме всички полети в 2 дни преди срещата и открихме 500 потенциални заподозрени, преминали само през летището на Хамбург. Не можем да ги сортираме единствено с помощта на подобни списъци. Не знаем кого да наблюдаваме. Пи ни още кафе, посъветва го Ричард. Това обикновено оправя нещата. В Хамбург беше време за обяд и само след броени минути главен следовател Гризман щеше да се запъти към една винарна, недалече от полицейското управление. Но първо трябваше да свърши малко работа. Служебните му задължения като началник изискваха да предава събраната информация на онези, които биха могли да се нуждаят от нея. В това отношение играеше ролята на редактор на новините или на куратор на изложба. На някой, който да поеме отговорност. Някой,
чието дебел задник да подпалят големите шефове, ако нещата се объркат в последствие. Затова вземаше тлъстите пачки, както се изразяваха по телевизията. По природа бе предпазлив човек. Който сам се пази, и Господ го пази, бе неговото мото. На практика разпращаше информация за всичките си случаи. Всеки ден преди обяд. Сега той сканира нужните документи, подреди ги на отделни спретнати купчинки и ги надписа. Тази купчинка за тази агенция, онази купчинка за онази агенция. Секретарката му щеше да ги разпрати, докато той обядваше. Почти на върха на една от купчините го очакваше поредният доклад относно убийството на проститутката. Сред имената, събрани от полицаите по време на обиколката из съседните сгради, фигурираха майор от американската армия и сержант, които бяха заявили, че са пристигнали в Хамбург с цел туризъм. Полицаят си бе направил труда да свери данните с граничния контрол на летището. И бе установил, че двамата американци наистина бяха пристигнали сутринта, както бяха заявили. Това означаваше, че не са заподозрени, но полицаят бе отбелязал, че изобщо не приличали на туристи. Който сам се пази, и Господ го пази. Затова Гризман сложи доклада в купчинката под надписа «Централа на американското командване в Щутгарт». Това бе единственият документ, предназначен за американците този ден. После прочете краткото рутинно съобщение от униформените ченгета, написано с едничката цел да се подсигурят. Датираше от преди няколко дни и отразяваше сигнал, подаден от бдителен гражданин, който се свързал с ченгетата по телефона, за да ги уведоми, че късно след обед е видял американец да разговаря с мургав мъж, вероятно от Близкия изток, в бар близо до центъра. Бдителният гражданин твърдеше, че мургавият мъж бил много възбуден и явно споделял с американеца някакви тайни на живот и смърт, свързани най-вероятно с подклаждането на улични бунтове, провокирани от исторически обусловените социални неравенства. Кварталните полицаи не бяха пропуснали да добавят, че информаторът им е добре известен параноик и фанатик, който често звънял в участъка с всевъзможни злокобни предсказания. Освен това, човекът от Близкия изток имал всички основания да се държи превъзбудено, тъй като срещата се състояла в скинарски бар, където определено не бил добре дошъл и нямало да бъде търпян дълго. Въпреки тези уговорки, полицаите бяха сметнали за необходимо да отразят случая. Докладът им следователно си заслужаваше да бъде препратен нагоре по веригата, реши Гризман. И той знаеше как да си пази задника. На кого обаче да го изпрати? На американското консулство, разбира се. Вероятно за да ги жегне относно просташкото поведение на техния сънародник. Защо американец ще кани арабин в подобен бар? Поканата очевидно не бе дошла от арабина. Човек, роден в Близкия изток, никога не би избрал подобно заведение. Каква тогава е била целта на американеца? Гризман препрати доклада най-вече защото в него се споменаваше за разговор между американец и арабин. В консулството изведнъж започнаха да се интересуват от подобни неща. Щеше да отбележи някоя и друга точка. А това щеше да се отрази благоприятно на кариерата му. И той хвърли копието от доклада в купчинката, озаглавена Американско консулство, Хамбург. Бе единственият документ за деня. 9. Ричард и Нили работеха в контролния център, разположен в класната стая. Обработваха докладите за придвижването на личния състав. Преглеждаха по 100, 200, 500 имена наведнъж. Армията се справяше отлично с задачата си да следи военнослужещите. С изключение на онези, които бяха в отпуск. И прекарваха времето си с семейството си в дома си в някое предградие. Или в ефтина вила под наем. Или заминаваха на почивка, на пътешествие. Обикаляха света. Това правеше около минимум 1000 души във всеки един момент. Не разполагаха с никаква информация за тях. Имаме и 3 самоотлъчки. 3 военни отсъстват от частите си без разрешение. Плюс 1 подполковник, който отказва да съобщи къде е бил въпросния ден. Подполковник. Кои са самоотлъчилите се? Попита Ричард. Всичките са редници. 1 пехотинец, 1 танкист и 1 медик. Редници. И медиците ли започнаха да бягат от армията? Кога се е случило? От колко време са в неизвестност? Медикът от седмица, пехотинецът от седмица и половина, а танкистът от 4 месеца. 4 месеца са доста време. Не могат да го намерят. Не е използвал паспорта си. Вероятно още е в Германия. Това вече е голяма страна.
Кой е подполковникът, който отказва да съобщи къде е бил? Батальонен командир в пехотна дивизия. Разпитали за него? Най-ефикасната система за предаване на информация в света. Изглежда ми наред, отвърна Нили. Взел минимално участие във войната в залива и сега гледа на изток, към съветите, но тях отдавна ги няма. Ядосан е. Често дава израз на своето недоволство. Бунтар. Виждали сме далеч по-тежки случаи. Защо не знаят къде е бил? Сам е написал обяснение. Занимава се с проучвания в областта на новите оръжия и тактики. И прочие глупости. Бъдещето е гъвкаво, оръжията са леки и прочие. Много пътува. Обикновено не изискват да докладва къде е бил. Този път обаче го попитали, но не получили отговор. Къде е той сега? Изпратили са го у дома. Защото запитването е дошло от западното крило. От върховния главнокомандващ. Никой не знае как да постъпи. Никой не знае дали е нещо важно или не. Трябва да сложим тези думи за девиз на нашата част. И да ги изпишем под две кръстосани питанки. Сигурна съм, че са го разквартирували близо до Пентагона. Сигурна съм, че шефовете му ще поговорят сериозно с него относно бъдещето му в армията. Можем да го открием, ако искаш да го разпиташ. Момент! Възкликна Нили и разрови купчината с документи. Чакай малко. Тя откри листа, който търсеше. Провери го веднъж, после още веднъж. Знам къде е бил миналата седмица. Ричард прочете листа, макар и да беше обърнат обратно. Беше списък с имена и номера на полети. 36-ма американци. Работа на Вандербилт. Цюрих, каза той. Нили кимна. Точно 7 дни преди срещата. Пристигнал е на време за следобедното кафе и се е върнал по-късно, след вечеря. Не може да е нашият човек. Той би искал да си осигури някакво алиби за въпросния ден. Нали така? Би излъгал, но не би отказал да говори. Какво ще очаква да направим? Да приемем джентълменската му дума? Разбери къде е, каза Ричард. Погрижи се да разбере, че въпросът идва от върховния главнокомандващ. Уведоми командирите му, че идваме да го вземем. Кажи им, че ще го поразходим наоколо на задната седалка на колата. Звезда, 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 откриха въпросния подполковник в Форт Майер, където бе разквартируван в хотел за офицери в командировка. Ричард предположи, че заповедите, които изискваха той да се качи в колата им, бяха пристигнали 20 на минути преди тях и бяха дошли от съвета на началник щабовете, което щеше да придаде повече тежест на посещението им. Предположи, че подполковникът или ще избяга, или ще се подготви за срещата. Оказа се, че човекът вече се е подготвил. Излезе навън веднага, щом черният шевролет спря до тротуара. Шофираше Нили, а Ричард седеше на задната седелка вдясно. Подполковникът се настани зад Нили. Седеше с изправен гръб, положил ръце върху коленете, сякаш се намираше в църква и всички погледи бяха насочени към него. Казваше се Бартли. Бе прехвърлил 40-те, но с малко. Беше слаб, среден на ръст. Изглеждаше жилав, издръжлив. Именно издръжлив, а не силен. Макар да бе започнал да губи тази издръжливост. Определено добър командир, но не толкова корав, колкото е бил някога. Повторете заповедите, които получихте, подполковник, каза Ричард. Трябва да се кача в лек автомобил с двама служители на военната полиция, отвърна Бартли. През цялото време ще се намирам под тяхната юрисдикция и ще отговарям добросъвестно на всичките им въпроси. За да избегна евентуални съмнения, трябва да приема въпросите им, все едно са зададени от върховния главнокомандващ. Доста го бива в подобни формулировки, нали? Бил е адвокат все пак. Не всички са били адвокати. Какви въпроси искате да ми зададете? Изчезнали сте във възможно най-неподходящия ден, започна Ричард. Няма какво да кажа по въпроса. Дори когато ви пита върховният главнокомандващ. Въпросът е личен. Този ден няма нищо общо с военната ми служба. Нищо общо с служебните ми задължения. Радваме се да го чуем. Въпреки това трябва да разберем какво сте правили в свободното си време. Вие сте старши офицер. Нещата могат да вземат благоприятен или неблагоприятен обрат. Трябва да ни кажете. В противен случай можем да развихрим въображението си. Нямам какво да кажа. Правите тактическа грешка. Така привличате внимание. А където има дим, има и огън. Това е хоризонтът на събитията, подполковник.
Така астрономите наричат радиуса на черната дупка. Това е мястото, където всичко се изкривява и обърква. Вероятно без сериозна причина. Вероятно заради някаква дреболия. Вероятно на други им се е разминало заради нея. Вие обаче ще изгорите. В най-добрия случай срещу името ви ще бъде поставена отметка. Завинаги. И тя ще означава, не можем да бъдем сигурни в него. Ще ви обявят за неблагонадежден. Бартли изтри мълчаливо потните си длани в крачолите на панталона. Не ме интересува какво сте направили, продължи Ричард. Освен ако не става въпрос за едно единствено конкретно нещо. Но не мисля, че случаят е такъв. В края на краищата какви са шансовете? Сигурен съм, че не е това нещо. Продължавайте. Няма никаква причина да се интересувате от мен. Сигурен съм, че сте прав. Но трябва да погледна едни хора в очите и да изразя честно и обективно мнение. При други обстоятелства щях да приема думите ви. С удоволствие щях да им кажа, не питайте, става въпрос за нещо съвсем различно. И щяхте да запазите своята тайна. Сега обаче трябва да разбера какво точно сте правили в този ден. Защото трябва да бъда убедителен. Трябва да говоря с онази увереност и авторитет, които проистичат единствено от неопровержими факти. Не е нищо важно. Бъдещето ви е заложено на карта, подполковник. Попаднали сте в дупка, а продължавате да копаете. Не ме интересува какво криете. Няма да докладвам на никого. Секс, наркотици или рок-н-рол. Каквото и да е, 5 пари не давам. Стига да не е едно конкретно нещо, което, и двамата знаем, не е особено вероятно. Искам само да ви задам един напълно различен въпрос. Какъв въпрос? Това не е въпросът, който ще ви задам. Това е предварителен въпрос. Съвсем дребен и незначителен. Нещо като загрявка. Всяка седмица ли летите до Цюрих? Бартли не отговори. Въпросът е елементарен, подполковник, настоя Ричард. Истината може да ви освободи. Една дума и можете да си тръгнете без нито едно петънце върху кариерата. Или обратното. Повечето седмици, отстъпи най-сетне Бартли. Включително в деня, който ни интересува? Да. Пазите ли самолетния билет? Да. Пристигнали сте след обяд, тръгнали сте си след вечеря? Да. В банка ли ходихте? Да. Защо? За пари, разбира се. Но всичките са мои. Всичко е законно. Можете ли да обясните? Какво ще стане, ако ви отговоря? Зависи от отговора. Зависи дали не сте опетнили мундира. Ами ако съм? Поемете риска. Бартли замълча. Помислете малко, подполковник, каза Ричард. Вие сте умен човек. Сигурен съм, че сте защитили докторат. Не ви питам нещо кой знае колко сложно. Заповедта да се качите в тази кола дойде от Белия дом посредством съвета на началник щабовете. Следователно за кого работим? За съвета за национална сигурност. Колко лошо могат да ви навредят? Много лошо. Много по-лошо, отколкото можете да си представите. Милиони пъти по-лошо от някакъв скандал за пренасяне на пари в Швейцария. Ако е скандал. Защото може да не е. Всичко е наред, ако парите са ваши и са спечелени законно. Както твърдите. Крия ги от съпругата си. Ще се развеждам. Наранила ли ви е по някакъв начин? Не. Но въпреки това криете парите. Аз съм си ги изкарал. Какво сте изкарали? Вие сте подполковник. При цялото ми уважение, съмнявам се, че спестяванията ви са толкова големи, че да заинтригуват някой швейцарски банкер. Не ми отговаряйте с банални приказки от рода на капка по капка вир става. Няма никакъв смисъл да летите до Цюрих с по $2 седмично. Самолетният билет е сериозен разход. Така е. Таксите и комисионите също са разход. Но съм си направил сметката. За какви пари става въпрос? За дома ни. Тук, в Щатите. Става въпрос за ипотеки. Прехвърлям ги максимално бързо. Изнасям ги от Германия в брой. Така вече не съществуват на хартия. Държа ги в сейф. Вие сте еталон за щедрост и благородство, подполковник. Не мога да ви го отрека. Интересуваме обаче кого сте видели там. В Цюрих. По време на полета. Някой като вас, който лети често. Или някой, когото сте видели за пръв път. Познавате ли някого там? Например. Други американци. Банката гарантира поверителност. Няма как да срещна някого в трезора.
Ами на летището. На улицата? Бартли не отговори. Трябва ми списък, подполковник, настоя Ричард. С дати и описания. На военни и цивилни. Дайте всичко от себе си. Очаквам най-доброто, на което сте способен. Какво ще направите? На кого ще кажете? Какво ще кажете? Президентът ще уведоми военното командване, че не представлявате интерес за Съвета за национална сигурност. Не и в този случай. След това не мога да прогнозирам. Предполагам, че зависи от това с кого ще говорите. И каква врява ще вдигне жена ви. Оставиха го отново на тротуара пред хотела, в който беше настанен, и се върнаха в Маклин, Вирджиния. Ще заловим куп хора. Ще си създадем много врагове. Звезда, звезда, звезда. Информацията, свързана с Бартли, бе качена в централния файл. После Нили проведе телефонен разговор и уведоми Ричард, че името на войника, отлъчил се преди 4 месеца от частта си, е Уайли. От Тексас. Служил в 5-членен екип, обслужващ зенитно-ракетен комплекс Чапарал. Установка за 12 ракети земя-въздух, монтирана на шаси от бронетранспортьор. 4 ракети, заредени в пусковата установка, и боекомплект от още 8. Задача – защита на бронирани машини и личен състав на фронтовата линия. Идеята на създателите му бе Чапарал да се движи зад танковете, а екипажът му да използва радари бинокли, за да следи ниския хоризонт пред тях за щурмови бомбардировачи или бойни хеликоптери. След което да стреля. Ракетите бяха с топлинно насочване като старите Sidewinder, но усъвършенствани. Предназначени за ниска височина. Докато врагът атакува. Това е идеалното оръжие, което може да свали граждански самолет над многолюден град. По време на излитане и кацане. Докато не се е издигнал високо в небето. Прекалено голямо е, възрази Нили. Само ракетите са дълги по 3 метра. Шасито е огромно. Има танкови вериги и е покрито с камуфлажни шарки. Появи ли се на паркинга край летището, мигом ще привлече внимание. Освен това Чапарал разполага с радиолокационна станция. Инфрачервените сензори също са сложно нещо. Наскоро бяха модернизирани. Опираме до същия проблем. Това е оръжие, с което могат да боравят само специалисти. Моите уважения, но бойците от тренировъчните лагери в Йемен не могат да се сравняват с ракетните ни специалисти. Цената също е проблем. Всеки Чапарал разполага с 12 ракети. Максималната му скорост е към 60 км в час. За $100 милиона ще получиш конвой, който ще се точи цял ден. Нещо като парада на червения площад. Освен това Уайли е в самоотлъчка вече 4 месеца. Не може да се върне, за да организира сделката. Веднага ще го арестуват. Въпреки това дръж го под око, нареди Ричард. Тези 4 месеца не ми харесват. Срамна работа. Някой трябва да бъде сритен отзад. Какво, по дяволите, става там? В Хамбург вече се мръкваше. Иранецът бе излязъл на разходка. Вечерна разходка с вестник под мишница. Една след друга грейваха светлините на магазините и офисите, на заведенията и бижутериите, на ателиетата за химическо чистене и канторите на застрахователните компании. Ярка, чиста, студена бяла светлина. Но в никакъв случай дразнеща. Беше по-мек, по-нежен вариант на неона. По-европейски. Хлебопекарните и сладкарниците тънеха в мрак. Работният им ден бе приключил. Ресторантите и баровете грееха в кехлибарено и създаваха илюзията за гостоприемни сумрачни салони с дъбова ламперия. По улиците се нижеше нескончаема върволица от коли. И най-дребният детайл от бляскавите фасади се отразяваше в излъсканите им до блясък ламарини, а фаровете им пронизваха мрака с неуморни неестествено сини лъчи. Иранецът стигна малката градинка и седна на една пейка. Отпусна ръка върху страничната облегалка. По улицата преминаваха коли. Впери поглед пред себе си. Не се виждаха пешеходци. Зачака. След малко стана, но без да бърза, и като съвестен гражданин изхвърли вестника в кошчето за буклук. После напусна градинката и се запъти обратно по пътя, по който бе дошъл. 30 секунди по-късно резидентът на ЦРУ излезе от сянката, в която се бе скрил, и прекоси улицата. Тръгна право към кошчето за буклук, извади вестника, пъхна го под мишница и продължи по алеята. След 30 минути той се прибра в консулството и позвани в Маклин, Вирджиния. 10. Обаждането при Еван Дербилт, който повика Уайт на телефона.
Уайт изслуша агента и очите му преминаха през цяла палитра от многозначителни мимики. Ту се присвиваха, ту се разширяваха, ту поглеждаха наляво, после надясно. През цялото време си водеше бележки. Два отделни проблема, помисли си Ричард. Две отделни заглавия. Две колонки, изписани с спретнат, наклонен надясно почерк. Накрая Уайт затвори телефона и каза: две новости. Първо, иранецът е предал информация чрез тайник. Преди половин час. Оставил е доклада си, скрит във вестник. Част от написаното в него са догадки. Друга част можем да определим като културен анализ. Почти се. Казва, че саудитецът, който познава куриера, бил много възбуден. Сякаш щяло да се случи нещо голямо. По-голямо, отколкото са мечтали. Очевидно свързано с $100 милиона. Има чувството, че са получили нещо, което не са очаквали да получат. Иранецът подчертава, че не разполага с подробности. Това се отнася и за саудитеца. Става въпрос за нещо много голямо, което ще промени правилата на играта. Нашият човек обаче е убеден в това. Казва, че саудитецът се усмихвал, сякаш е видял рая. Каква е другата новина? Попита Ричард. Консулството е получило доклад от някакви квартални полицаи в Хамбург, които явно се опитват да се натегнат пред началниците. Става въпрос за американец, който разговарял с рабин в някакъв бар. Има доста странности. Но срещата се е състояла в деня и часа, които ни интересуват. Възможно е да разполагаме с свидетел. Уайт се свърза с консулството и получи телефонните номера, от които се нуждаеше, включително двата на най-важния човек, с когото щяха да поддържат връзка, едър тип на име Гризман. Шефът на местните следователи. Хората в консулството го познаваха добре. Работният ден в Хамбург бе приключил, но Гризман бе в кабинета си. Зад бюрото си. Вдигна веднага. Уайт превключи на високоговорител и попита за полицейския доклад. Ричард чу ченгето да прелиства купчина документи. Явно не можеше да си спомни. Миг по-късно го откри. Онази странна среща в бара. Докладът, който бе изпратил в американското консулство. Което означаваше, че вече е отбелязал няколко точки. Следователят попита на английски с подчертана вежливост. Какво мога да направя за вас? Досущ като пиколо в хотел. Трябват ми името и адресът на свидетеля. Както и на бара. Подробна информация и за човека, и за заведението. Евентуално поставянето им под наблюдение. Не знам. Мога да накарам канцлера да ви се обади. Вашият министър-председател. Тогава ще знаете. Не, нямах това предвид. Не ги знам. Не знам никакви подробности. Аз съм просто полицай. Тези доклади минават през отдела ми, нищо повече. Освен това в доклада пише, че човекът не е с всичкия си. Достатъчно вменяем ли е, за да знае колко е часът? Добре, ще открия тази информация. Разбира се. До края на утрешния ден. Шегувате ли се? Разполагате с 1 час. Не казвайте на никого какво правите или защо. Случаят е секретен. И дръжте линията свободна, за да ви се обадя отново. В Хамбург Гризман въздъхна дълбоко и погледна навън, към вечерния сумрак. После се залови за работа. Не беше кой знае колко сложно. Най-обикновена последователност от телефонни разговори. Един телефонен номер води до друг и така нататък. Като невронна пътечка. Една голяма организация в действие. Нещо, с което може да се гордее. Потвърждение на теория. Точна и подробна. Можеше да проследи нишката чак до униформения полицай, приел първоначалното обаждане. Което направи. И зададе няколко съвсем простички, за щастие, въпроса. Имена и адреси на човека и мястото. В Маклин, Вирджиния, Ландри заяви. По-голямо, отколкото са мечтали. Това не ми звучи добре. Не става въпрос за спиране на някакъв часовник, а за нещо много по-лошо. Получаваме информация от трета ръка, каза Ричард. Не можем да преценим тона, с който са изречени тези думи. Но направи ми впечатление друг израз. Нещо много голямо, което ще промени правилата на играта. Сякаш става въпрос за голяма крачка към постигане на целта. Сякаш е било толкова неочаквано, че е станало едва ли не случайно. Все едно са изпуснали 1 цент, а са намерили цял $1. Това е толкова значимо, че 20-годишни хлапаци, които носят италиански обувки и обикалят нощните клубове, са се развълнували, възбудили дори. Звучи ми направо еротично.
Компютрите толкова важни ли са? Смятаме, че да, отговорил Андри. И в бъдеще ще станат още по-важни. Дори сега могат да ни причинят катастрофални щети. С много жертви. Но съм съгласен, не е чак толкова възбуждащо. Не става въпрос за някакъв жест, изпълнен с символизъм, обади се Иван Дербилт. Те ценят подобни неща. Не е взривяване на сграда. Няма една единствена кулминация. По-сложно е. В такъв случай всички сме съгласни, че си губим времето с компютрите, каза Ричард. Откъде другаде да започнем? Какво продава този тип? Вече обсъдихме тези въпроси. 1 час мина, каза Уотерман. Уайт набра отново номера в Хамбург. Веднага се свърза с Гризман, а той вече разполагаше с имената и адресите. И на свидетеля, и на бара. Свидетелят се оказа общински служител. Започвал работа рано сутринта и приключвал малко след обяд. Затова можел да ходи по заведения след обед. Бил човек с силни убеждения. Част от тях могат да прозвучат обидно, а всичките са неправилни. Барът се намира на 5 преки от апартамента. Това е място, на което се събират неонацисти, но без да го афишират. Изглежда напълно цивилизовано. Неприветливо, но дискретно. Повечето клиенти са мъже в костюми с нормални прически. Не са настроени против американците, стига тези американци да са бели. След като разговорът приключи, Нили откри бара на картата на Хамбург, с която разполагаше. Не е мястото, което харесахме толкова много. Намира се в по-добрата част на квартала. Лесно се стига от апартамента. По-малко от 20 минути. Разстоянието и времето съответстват на очакванията ни. Смяташ ли, че става въпрос за срещата, която ни интересува? Мястото е подходящо, времето е подходящо. Атмосферата също, отвърна Ричард. Ще ни трябва описание от свидетеля. Може би дори полицейска скица. Можем ли да имаме доверие на хамбургските ченгета? Или трябва да се справим сами? Не разполагаме с полицейски художник. Възможно е свидетелят да не говори английски. Налага се да им се доверим. Или поне държавният департамент ще настоява да го направим. В противен случай може да се стигне до дипломатически инцидент. Ричард кимна. И преди си бе имал работа с немски полицаи. И военни, и цивилни. Понякога възникваха проблеми. Предимно поради различия в гледните точки. Германците смятаха, че се намират в родината си, а американците, че са си купили една голяма военна база в комплект с обслужващия персонал. От към алеята отпред долетя шум от автомобил. Профуча покрай табелата. Последва го още един. 2 автомобила. Всъщност 2 микробуса. Черни на цвят. Минута по-късно в стаята влязоха 2 мъже в костюми, последвани от Радклиф и Синклер. Процесията завършваха други 2 мъже в костюми. Радклиф бе останал без дъх. Синклер бе поруменяла. По шията и особено по скулите. Бе облечена с поредната черна рокля. Изглеждаше отлично както винаги. Може би дори по-добре. Може би заради руменината. Чух, че имаме свидетел, възкликна Радклиф. Това е настоящата оперативна презумпция, отвърна Ричард. Да действаме тогава. 2 с сержант Нили заминавате за Германия още тази вечер. Държавният департамент ще ви предостави паспортните снимки на всички 200 програмисти, включително онези, които живеят в чужбина. Първата ви задача утре сутринта е да разпитате свидетеля. Полицейското управление в Хамбург ще бъде инструктирано да ви оказва съдействие. Веднага щом свидетелят посочи снимката, ще позвоните тук, за да ни съобщите името, а ние ще го арестуваме. Ще приключим случая бързо и лесно. Ричард не каза нищо. Взеха същия полет на Луфтханза. Самолетът излиташе рано вечерта, прекосяваше 6-часови зони и кацаше преди началото на работния ден. Нили носеше същата чанта. Този път и Ричард си бе взел багаж. Червена платнена чанта с емблемата на Националния музей на авиацията и космонавтиката. Най-вероятно това бе чантата, в която някой служител на Държавния департамент носеше обяда си, но спешно бе сменил предназначението и я бе натъпкал с 200 паспортни снимки. А те заемаха доста място. Всяка снимка бе залепена върху формуляр с име и номер на паспорт. Ричард и Нили прегледаха част от тях. Прелистиха ги като карти за игра. Откриха американеца, който живееше в Хамбург. И си падаше по контракултурата. С щръкналата коса. Снимката му се отличаваше с по-добро качество от онази от списанието.
Беше по-лъскава и по-контрастна. Стандартен размер, бял фон. Мъжът гледаше право напред, в очите му се бе стаило предизвикателство. Имаше голяма глава и тънък врат. Не е той, каза Ричард. Защо? Попита Нили. Заради косата. Със сигурност прави нещо, за да й придаде подобен вид. Дори това да означава да не полага никакви грижи. Това е въпрос на личен избор. На послание, което изпраща. Той казва, вижте ме, имам интересна коса. Като онези, които носят шапки. Те казват, вижте ме, имам интересна шапка. Отчаян опит да привлекат внимание, не смяташ ли? Вероятно продиктуван от неувереност. Все едно качествата на личността не са достатъчни. Подобни хора не пишат програми, които да взривят познатата вселена. Ако си достатъчно умен, за да напишеш подобно нещо, и си достатъчно умен да го продадеш за $100 милиона, и свършиш всичко това в пълна тайна, не изпитваш неувереност и несигурност. Ни най-малко. Ти си най-добрият. Светът е в краката ти. Прибраха снимките в чантата и изядоха вечерята си. Нили, която седеше до прозореца, скоро заспа, опряла глава на стената. Така намаляваше вероятността от неволен контакт. Ричард остана буден. Мислеше си за свидетеля. Общински служител с неприемливи възгледи. Може би само щеше да им загуби времето. А може би щеше да спаси познатата вселена. Ричард искаше да го види с очите си. Представи си, че е самолет, устремил се на изток, за да се срещне с изгрева. Американецът стоеше пред огледалото в банята в хотелската си стая в Амстердам. Бе станал рано. Не бързаше за никъде. Просто се бе наспал. Чувстваше се спокоен и уверен. Време бе да се връща. Щеше да вземе душ, да си събере багажа и да потегли преди сутрешния час пик. Измъкнеше ли се от града, го очакваше лесно и безпроблемно пътуване по магистралата. Но първо искаше да пие кафе, затова облече дрехите си от предишния ден и среса косата си. Стърчеше на темето му, явно от възглавницата. На мокрия с вода я приглади. Провери в огледалото. Резултатът бе приемлив. Слезе бързо с асансьора. Долу в фоайето взе кафе в пластмасова чаша от посребрен поднос, оставен на масичка пред салона за закуска. На масичката от другата страна на вратата бяха наредени вестници. Холандски, естествено, плюс английски, френски, белгийски, немски и Хералд Трибюн. Грижливо сгънати, безупречно подредени. В берлинския вестник не откри нищо. Нито заглавие, нито статия. Нищо и на първа страна на хамбургския всекидневник. Нито на втора страница. Или на трета. Откри заглавието на четвърта страница. Сравнително дребно, в дъното на страницата. Плюс малка статия. Пълна с общи приказки. От полицията заявили, че ще положат всички усилия и дори имали напредък. Ще ли да проверят за отпечатъци колата на жертвата? Американецът върна вестника на масичката. Затвори очи. Тя бе приела предложението му още в подземния паркинг. Бе се завъртяла с гръб към него, ентусиазирано и театрално, после се бе усмихнала заговорнически и го бе поканила в колата си. Създаваше впечатлението, че няма търпение да го заведе у дома. Така се бяха озовали в малкото спортно купе с 3 врати, миниатюрно, но здраво като банков трезор. Той извика в паметта си всички свои действия. Външната дръжка на вратата. Черна, леко грапава повърхност. Част от спортното излъчване на автомобила. Не би трябвало да създаде проблем. Дръжката от вътрешната страна бе облицована с кожа. Пластмасовият панел на вратата не бе оставил отпечатъци по него, а и материята най-вероятно бе някакъв винил, ефтин с цел икономии. Цялата му видима повърхност обаче бе грапава, зърнеста. Вероятно не бе достатъчно подходяща, за да съхрани отпечатъци. Вероятно бе в безопасност. Езикът на предпазния колан бе с Т-образна форма. Закопчалката бе пластмасова, леко грапава като фина шкурка. За по-лесно захващане в съответствие с някакво изискване с цел подобряване на сигурността. После бе натиснал бутончето за заключване на вратата. С левия си палец. Спомняше си как бе изштракало. Бе облегнал ръка на подлакътника. Парче червена пластмаса, твърда и набраздена. В най-лошия случай бе оставил частичен отпечатък. Вероятно размазан, когато го бе забърсал с якето си. Спомни си натиска върху бутончето. Право надолу. Без да бърза. Бавно дори. Отчетливото щракане, типично за колата бижу. Тогава бе оставил очакването да изпълни цялото му същество.
Очакването, което съпътства разопаковането на подаръка. Любимият му момент. Предпазният колан не би трябвало да му създаде проблеми. За разлика от дръжката на вратата. Дръжката на вратата бе малко хромирано лостче, студено на допир, с достатъчно място отзад, за да провре пръстите си. В случая средния пръст на дясната си ръка. Бе го плъзнал елегантно, или така поне му се бе сторило, след което го бе задържал за секунда сякаш от любезност, сякаш за да попита ще слизаме ли. Пръстът му бе притиснал задната повърхност на хромираното лостче и го бе дръпнал. Бе последвало ново прецизно щракване, след което пръстът му се бе измъкнал от дръжката с характерната елегантност. Отпечатъкът не бе размазан, а хромът бе гладък и студен. Глупаво. Грешката си бе негова. 11. Очевидно немските имиграционни служби бяха предупредени, тъй като в мига, в който Нили подаде паспорта си, служителят даде знак на висок едър мъж, който се надигна от твърдия пластмасов стол в съседното фоайе и се запъти към тях, за да ги посрещне. Представи се като Гризман. Заяви, че е разпознал имената на Ричард и Нили. Били записани от патрулен полицай, който ги описал като туристи. Но те очевидно не били туристи. Разбрал го едва сега. Заяви, че ще им помогне с радост. Свидетелят вече ги очаквал в полицейското управление. Изгарял от желание да им бъде от полза. Много бил нетърпелив. Полицията го уведомила, че се нуждае от мнението му по въпрос, свързан с националната сигурност. Освен това свидетелят ползвал свободен ден. Предоставили му платен отпуск, разбира се, тъй като става въпрос за изпълнение на гражданския дълг. Гризман ги увери, че свидетелят говори английски, но въпреки това ще присъства преводач. Да, в Германия обичайната практика позволявала на полицаите да показват на свидетелите снимки на евентуалните заподозрени. Гризман разполагаше с служебен Мерцедес, оставен на място, където паркирането бе забранено. Качиха се в колата и потеглиха към града. Седалката изскърца под тежестта на шофьора. Беше доста едър. 2-3 см по-висок от Ричард и 30 килограма по-тежък. Вероятно тежеше 2 пъти повече от Нили. Но по-голямата част от тези килограми бяха тлъстини, които не представляваха опасност за никого освен за самия Гризман. По телефона вчера нарекохте свидетеля смахнат, каза Ричард. Не съвсем, уточни Гризман, просто е вманиачен на определени теми. Несъмнено става въпрос за елементи на расистка и ксенофобска патология, задълбочена от ирационални страхове. Но във всяко друго отношение е напълно нормален. Бихте ли му имали доверие като свидетел в съдебната зала? Разбира се. А съдията и съдебните заседатели? Разбира се, повтори Гризман. Човекът се справя добре във всекидневния си живот. В края на краищата той е общински служител. Като мен. Полицейският участък се оказа най-модерният в Хамбург. Чисто нов, оборудван по най-съвременните стандарти. Организиран на принципа на интеграцията между отделните звена с добре оборудвани лаборатории на място. Алеите пред сградата бяха осеяни с гора от знаци на всеки ъгъл, които сочеха към един или друг отдел. Вътре бе същото. Полицейският участък се оказа комплексно съоръжение, което приличаше повече на голяма болница. Или на университет. Гризман паркира Мерцедеса на запазеното си място и тримата слязоха от колата. Нили носеше едната чанта, а Ричард другата. Последваха Гризман и влязоха в сградата, завиха наляво и надясно по широки чисти коридори и се озоваха в стая за разпити с врата от армирано стъкло. Вътре ги очакваше мъж, седнал край масата с кафе и сладкиши пред себе си. Навсякъде имаше трохи. Мъжът бе на 40 може би. Носеше сив костюм, най-вероятно от полиестер. Косата му бе прошарена, плътно прилепнала към скалпа с помощта на гел. Очилата му имаха стоманени рамки. Очите зад тях бяха съвсем светли. Кожата му бе бледа. Единственият цветен акцент бе вратовръзката му, същинска ферия от жълто и оранжево. Беше широка и къса, приличаше на риба, овесена на врата му. Казва се Хелмут Клоп, каза Гризман. Роден е на изток. Дошъл е тук след обединението. Доста хора го правят. Заради работните места, нали разбирате? Ричард продължаваше да оглежда свидетеля. Може би щеше да им изгуби времето, може би щеше да спаси света. Гризман не понечи да влезе в стаята. Вместо това дръпна маншета на ризата си и погледна часовника си. В същия миг иззад ъгъла се показа жена, която се запъти право към тях.
Гризман я видя и върна доволен маншета си на място. Точно на време. Германска точност. Нашата преводачка, каза той. Дамата бе ниска, набита, на неопределена възраст, с прическа, която благодарение на лака за коса образуваше широк глобус около главата й, почти като златиста каска на моторист. Бе облякла сива рокля от дебел габардин, груб и издръжлив като войнишка униформа, дебели вълнени чорапи и обувки, които тежаха поне по 1 килограм всяка. Добро утро, поздрави ги тя с глас на кинозвезда. Да влизаме, предложи Гризман. Какво точно работи господин Клоп? Попита Ричард. Какво работи? Инспекторе. В момента проверява работата на отдела, който отговаря за водопровода и канализацията в града. Доволен ли е от работата си? Има кабинет. Не полага, както се изразявате вие, физически труд. Изглежда доволен. Оценките от атестирането му са добри. Колегите му го смятат за добросъвестен и педантичен. Защо работи в такива необичайни часове? Необичайни. Казахте, че работният му ден започва рано и приключва малко след обяд. Това е характерно за работниците, не за чиновниците. Гризман изрече някаква много дълга немска дума, вероятно название на нещо, и преводачката обясни. Имаше предложение за намаляване на замърсяването посредством ограничаване на трафика в най-натоварените часове. Служителите бяха насърчени да работят по стъпаловиден график. Естествено, местното правителство трябваше да даде пример. Очевидно управлението за комунални услуги е предпочело да започва рано работния ден и да приключва рано. Градската управа вече обяви, че мярката е дала видими резултати. Последните измервания показват, че някои вредни емисии са намалели с 17%. От устата й прозвуча като най-великото постижение на човечеството. Говореше като актриса от черно-бял филм от 40-те. Ричард си представи сцената, в която героят Пуритан се съгласява да извърши нещо много лошо само защото тя го е помолила с неустоимо чувствен глас. Готови ли сте? Попита Гризман. Влязоха в стаята и Хелмут Клоп вдигна поглед. Както бе казал Гризман, изглеждаше доволен от живота. Беше се превърнал в център на вниманието. И се наслаждаваше на всеки миг от това преживяване. Вероятно изпитваше известно разочарование. Вярно, беше германец, но от изтока, с всички обиди и огорчения, които съпътстват живота на емигранта. Гризман започна на немски, Клоп отвърна, а преводачката обясни. Представени сте като елитни оперативни служители, пристигнали спешно от Америка специално за да се срещнат с него. И какво каза господин Клоп? Попита Ричард. Заяви, че е готов да помогне с каквото може. Не мисля, че каза точно това. Говорите ли немски? Може да знам някоя и друга дума. Бил съм тук и преди. Разбирам, че искате да проявите любезност, но двамата с сержанта ми сме чували далеч по-неприятни неща от това, което този човек може да каже. Точността е далеч по-важна от нашите чувства. Въпросът може да се окаже изключително сериозен. Преводачката погледна Гризман, който кимна. Свидетелят изрази задоволството си от факта, че хората, които са изпратили, са бели. Добре, отвърна Ричард. Кажете на господин Клоп, че е важна фигура в текущо разследване. Кажете му, че възнамеряваме да му зададем въпроси от различни области на политиката. Готови сме да изслушаме неговото мнение и съвети. Все пак трябва да започнем от някъде, затова първоначалният ни фокус ще бъде насочен към подробното описание на външността и поведението на двамата мъже. Да започнем, например, с американеца. Искаме да го опише с собствени думи, след което ще му покажем снимки. Преводачката се обърна с лице към Клоп и предаде думите на Ричард с изразителна и ясна дикция. Клоп я изслуша внимателно, след което кимна важно, сякаш се канеше да се захване с нещо изключително трудно и да положи всички усилия, за да се представи на ниво. Господин Клоп често ли посещава този бар? Попита Ричард. Преводачката преведе думите му и Клоп отговори пространно. 2-3 пъти седмично. Има 2 любими бара, които редува в съответствие с 5-дневната си работна седмица. От кога посещава този бар? От близо 2 години. Виждал ли американеца и преди? Настъпи тишина. Време за размисъл. После Клоп каза няколко думи на немски, а преводачката обяви. Да, смята, че го е видял преди 2 или може би 3 месеца. Смята.
Сигурен е, доколкото човек може да бъде сигурен в подобни неща. Мъжът, когато е видял преди 2 или 3 месеца, е бил с шапка. Затова не може да бъде напълно сигурен. Възможно е да греши. Каква шапка? Бейсболна. Някаква емблема. Червена звезда. Вероятно. Не е успял да я разгледа добре. Доста време е минало от тогава. Спомня си деня заради времето. Във всеки случай американецът не е редовен клиент. Не е. Как е разбрал, че мъжът е американец? Последва продължителна консултация. Продължително изброяване. Преводачката каза. Говорил е английски. Високо. Издал го е акцентът му. Облеклото му. Движенията му. Добре, каза Ричард. Сега ни трябва описание. Видял ли е американеца да се изправя или сяда? И двете. Видял го е да влиза, да седи сам, да седи в компанията на арабина, отново да седи сам и да излиза. Колко е висок американецът? Около 1,70 м, 1,75 м. 5 фута и 8 инча, пресметна Гризман. Среден на ръст. Слаб или дебел? Попита Ричард. Нито едното, нито другото, отвърна преводачката. Широкоплещест. Не съвсем. Слаб или силен? Доста силен. Ако е спортувал, какъв спорт? Клоп не отговори. Представете си спортните състезания, които дават по телевизията, каза Ричард. Представете си Олимпийските игри. Какъв спорт би му подхождал най-много? Клоп се замисли усилено, продължително, сякаш отмяташе на ум целия спортен календар. Накрая отговори на немски, разсъждаваше на глас, изброяваше аргументи за и против, малко от това, малко от онова. Преводачката каза. Оприличава го на бегач на средни разстояния. От 1500 метра нагоре. Може би дори на дълги разстояния, до 10 000 метра. Но определено не е слаб като маратонец. Маратонците приличат на онези насекоми, пръчици. Индийски пръчици, нали? Да, господин Клоп се изрази точно така. Моля ви, превеждайте всяка негова дума. Съжалявам. Следователно американецът е с среден ръст и средно тегло, но по-скоро слаб, вероятно изпълнен с енергия, нали така? Да, като човек, който непрекъснато се намира в движение. Колко време прекара в бара, преди да се появи саудитецът? Може би 5 минути. Беше най-обикновен клиент. Никой не му обърна никакво внимание. Какво си поръча? Половин литрова халба. Пиеше бавно. Още не я беше преполовил, когато срещата приключи. Колко дълго остана, след като саудитецът си тръгна? Около 30 минути. Какво пи другият? Нищо. Нямаше да го обслужат, дори да си беше поръчал. Каква коса имаше американецът? Клоп свира мене в отговор на въпроса на преводачката, но тя го скастра и го посъветва да си помисли. Той отвърна неловко, личеше си, че не разбира от прически, но продължи да обяснява, твърдо решен да съобщи всяка подробност, която си спомни. Произнесе цяла реч. Накрая преводачката каза. Американецът бил рус, косата му била с цвета на сеното или сламата през лятото. Прическата му била съвсем нормална отстрани, но доста по-дълга отгоре. Някаква мода. Можел да я премята от едната страна на другата. Като Елвис Пресли. Сресана. Да, грижливо сресана. Стилизант. Какво е това? Продукт за коса, брилянтин, гел, нещо подобно. Не, била съвсем естествена. Очите. Лицето, което свидетелят описа, съответстваше на косата и ръста. Дълбоко разположени сини очи, гладко чело, изпъкнали скули, тънък нос, бели зъби, уста, която не се усмихва, решителна брадичка. Без видими следи по кожата. Нито белези, нито татуировки. Поизбелял загар, бръчици около очите. По-скоро от присвиване на очите, отколкото от смях или мръщене. Лека тръпчинка на едната буза. По-скоро хлътване, причинено от захапка, може би дори от липсващ зъб. Но видимо. Тясно, разположено хоризонтално. Веждите, очите, високите скули, тънките устни, гримасите. Най-вероятно бе на 30 и няколко, а не на 20 и няколко. Уведомете господин Клоп, че ще го помолим да повтори всичко това пред полицейския художник, каза Ричард. Преводачката предаде думите му и Клоп кимна. Как беше облечен американецът? Продължи Ричард. Клоп отговори, а преводачката каза. Як е Ливайс, точно като вашето.
Съвсем същото. Абсолютно. Светът е малък, отбеляза Ричард. А сега го попитайте дали смята, че саудитецът е бил развълнуван. Нека ни каже само това, което е видял или чул. Ще оставим политическия анализ за по-късно. Свидетелят и преводачката се впуснаха в продължително обсъждане на немски, в което от време на време се включваше и Гризман. Необходими бяха доста уточнения, за да си изяснят нещата, и накрая преводачката каза: според господин Клоп по-подходящата дума е напрегнат. Напрегнат и нервен. Американецът му казал нещо и рабинът реагирал. Господин Клоп чул ли е думите им? Не. Колко дълго е продължила тази част от разговора? Вероятно минута. Колко дълго е останал саудитецът? Тръгнал си е веднага. А американецът е останал още 30 минути. Там някъде. Добре, каза Ричард, уведомете господин Клоп, че е време да разгледа снимките. Ричард постави платнената чанта на масата. Предайте на господин Клоп, че снимките са доста, каза той. Искаме да се чувства свободен да си вземе почивка, когато прецени. Предайте му да вземе предвид всичко, което ни каза за лицето на мъжа, всички подробности, които чухме току-що, и да следи за тях. Косата може да се промени, но очите и ушите – никога. Няма проблем, ако не е напълно сигурен в някоя снимка. Ще отделим възможните лица и ще ги прегледаме отново. Кажете му, че не бива да допуска грешки. Нили отвори чантата, в която имаше 200 формуляра с снимки. Раздели ги на 5 равни купчини от по 40. Така не изглеждаха толкова много. Побутна първата купчина към Клоп. Той се зае за работа без особен ентусиазъм, но с безспорна ефективност. Приличаше на офис менеджер. Ричард следеше погледа му. Клоп несъмнено следваше предложението му да отмята позициите от списъка, който си бе съставил на ум. Една след друга. Очи, нос, скули, уста, брадичка. Всяка от тях изискваше отделно да или не. Отхвърли повечето кандидати още в самото начало. Купчината с неподходящите лица се увеличаваше. Месести лица, кръгли лица, тъмни очи, пълни устни. Нито едно от лицата в първата купчина не привлече вниманието му. Дори като потенциална възможност. Нили плъзна втората купчина. Улови погледа на Ричард и му намигна. Той кимна. Програмистът, който живееше в Хамбург, бе пръв в тази купчина. Мъжът с буйната коса, който си падаше по контракултурата. Клоп го отхвърли мигновено. Ричард разбираше причините. Хлътнали скули и пухкави кръгли устни, които нямаха нищо общо с тънки като резки устни, които не се усмихват. Купчината с отхвърлените продължаваше да расте. И отново нито една потенциална възможност, която да заслужи допълнително внимание. Нили плъзна третата купчина. Клоп се залови за работа. Преводачката мълчеше. Гризман излезе за малко. Минута по-късно се появи младеж, който донесе кана кафе и 5 чаши. Клоп не спираше. Вземаше формулярите от следващата купчина, един по един, с левия палец и показалец, поглеждаше ги и ги оставяше на масата. Един след друг. Купчината с отхвърлените продължаваше да расте. И отново нито една потенциална възможност. Клоп каза нещо на немски и преводачката съобщи. Съжалява, че не ви е помогнал. Попитайте го дали е сигурен за тези снимки. Тя го направи и отговори. 100%. Впечатляващо. Господин Клоп разполага с отлична памет. Тя замълча за миг. Погледна Ричард, който искаше от нея да превежда всяка дума на свидетеля, и Гризман, сякаш искаше разрешение да продължи. После каза, господин Клоп е бил ревизор в Източна Германия, бил е заместник началник на отдел в голяма фабрика край полската граница. Би искал да разберем, че е прекалено квалифициран за сегашната си позиция. Но всички хубави работни места в западната част на страната са запазени за емигранти от Турция. Етническите германци нямат достъп до тях. Желая ли да направим почивка? Остават му още 80 снимки. Преводачката зададе въпроса. Клоп отговори и тя обясни. С удоволствие ще продължи. Лицето на американеца се е запечатало в паметта му. Или е в тези купчини, или изобщо го няма. Кани ви да проверите работата му, като сравните фотографиите с рисунката, която ще направи с помощта на полицейския художник. Уверен е, че ще намерите заключенията му за правилни. Добре, кажете му да продължава. Клоп не откри нищо и в четвъртата купчина. Не откри дори потенциален кандидат.
Вече бе прегледал 160 снимки. Нили побутна към него последните 40 формуляра. Ричард наблюдаваше Клоп. Общинският служител вземаше формулярите един по един с левия палец и показалец, вдигаше ги леко от масата и ги поднасяше към погледа си, нито прекалено близо, нито прекалено далече. Явно виждаше отлично, макар и с помощта на очилата си. Изражението му издаваше максимална концентрация. Нито следа от отекчен поглед или припряно подсмихване. Спокоен фокус. Взираше се изпитателно в снимките, една по една, точка по точка. Очи, скули, уста. Да или не? Малко по-късно произнасяше присъдата. Не. Винаги не. Оставяше формуляра на масата. До този момент Ричард бе видял 170 лица, които не принадлежаха на американеца. А това започваше да му подсказва как изглежда. Точно както го бе описал Клоп. Дълбоко разположени сини очи, подчертани скули, тънък нос, устни, които не се усмихват, решителна брадичка. Просто не оставаха други варианти. Коса с цвят на слама, по-къса отстрани, по-дълга отгоре. Явно някаква модна прическа. Ричард продължи да чака. Купчината с отхвърлените продължаваше да расте. И отново нито една потенциална възможност. Клоп взе последния формуляр, погледна го все така съсредоточено и го постави върху купчината с отхвърлените. Ричард позвани от кабинета на Гризман. Вдигнал Андри, който повика Вандербилт, който пък на свой ред повика Уайт. Гласът на агента на ЦРУ звучеше сънливо. Беше 5 сутринта в Маклин, Вирджиния. Ричард каза: "Имаме свидетел на срещата. Това е безспорно. Хореографията съответства. Шансовете за друга подобна среща в същия квартал по същото време са астрономически малки." "Идентифицира ли американеца?" "Не", отвърна Ричард. Радклиф греши. Не става дума за компютри. Той просто е свързал две събития без никаква причина. Няма връзка. Става въпрос за два отделни случая. Просто съвпадение. "Добре, ще го информираме. А вие по-добре се връщайте тук." "Не", възрази Ричард. "Ще останем." 12. Полицейският художник предпочиташе да работи сам, затова Гризман поведе Ричард и Нили на обиколка из участъка. Видяха още много стаи за разпити, кабинети на полицай, регистратури, килии за задържане, складове за съхраняване на веществени доказателства и кафене. И навсякъде сериозни хора, погълнати от усилена работа. Гризман явно се гордееше с това. И има основание, реши Ричард. Наистина бе впечатляващо. Качиха се на втория етаж, преминаха през летяща врата и тръгнаха по пешеходния мост, който водеше към най-новата част на комплекса. Научният център. Лабораториите на криминалистите. Надникнаха първо в голяма бяла стая с безброй компютри, наредени върху дълги бели маси. "Смятаме, че така ще се извършват кражбите в бъдеще", каза Гризман. "Вече 3% от германците използват интернет. И повече от 15% в родината ви. Сигурни сме, че тези стойности ще растат." Продължиха обиколката. Минаха покрай редица от нар. Чисти помещения с контролирана атмосфера и херметични врати. Приличаха на операционни в болница. Лаборатории за химически анализ, балистика, кръвни и тъканни проби, ДНК анализ. Работни маси, отрупани с стотици стъклени епруветки и всевъзможни странни на вид апарати. Явно бяха разполагали с огромен бюджет. "Университетът финансира част от оборудването", обясни Гризман. "Техни учени също работят тук, което е добре и за двете страни. Ние също получихме голяма федерална субсидия. Лабораториите се ползват съвместно. Понякога дори от германската армия, но при определени условия." Ричард кимна. "Добре дошли на курса по междуведомствено сътрудничество", както би казал Лотерман. Слязоха на партера. Там въздухът бе по-свеж, явно имаше достъп до открито пространство. Влязоха през една врата и се озоваха в просторно помещение, предназначено за автомобили. Приличаше на автосервис или магазин за гуми, но бе безупречно чисто. Почти антисептично. Бяла боя по пода, бели плочки по стените, изкрящо бяло осветление. Нито една капка масло, нито едно петенце мръсотия. Имаше само две коли. Едната бе голям седан с смачкан преден калник. Бронята и ламарините отпред не ставаха за нищо, но колата можеше да се оправи. Не беше тотална щета. Шофьор е блъснал човек и е избягал. Всъщност дете, което е пострадало тежко. Шофьорът не е спрял. Смятаме,
че това е колата, но собственикът отрича. Надяваме се да открием кръв и влакна. Но няма да е лесно. Другата кола бе красиво малко купе с отворени врати. Вътре надничаше мъж с бяла престилка. Проверяваме за отпечатъци, обясни Гризман. Става въпрос за убийство. Смятаме, че извършителят може да е бил последният спътник, когото жертвата е качила. Била е проститутка. А това може да е опасна професия. Ричард огледа колата отблизо. Хубава машина, особено в сравнение с стария му Шевролет. Безупречно чиста. Блестеше под лампите. Вписваше се идеално в антисептичната атмосфера. Много чиста кола, отбеляза той. Апартаментът ти също е изключително чист и подреден. Имала ли е икономка? Мисля, че е ползвала услугите на фирма за почистване. В такъв случай вероятно е ползвала и автомивка. При това редовно. Миене и полиране. Отвътре и отвън. Което е добре. Няма да намерите стари отпечатъци. Гризман попита нещо на немски мъжа с лабораторната престилка. Вероятно се интересуваше докъде е стигнал. Криминалистът отговори и посочи тук-там. Гризман надникна в колата, за да огледа по-добре. Измъкна неловко едрото си тяло от купето и каза: смятаме, че разполагаме с частичен отпечатък на ляв палец върху закопчалката на предпазния колан. Повърхността е доста тясна, а и бутонът за освобождаване на колана е грапав. Освен това отпечатъкът е леко размазан. Вероятно е оставил отпечатъци и върху езика на предпазния колан, но повърхността там е безнадеждна. Твърда пластмаса с миниатюрни грапавини, които да улеснят захващането. Несъмнено такива са изискванията по стандарт, но ще трябва да си поговоря с колегите от въпросния отдел. Това не ни помага. Каква е колата? Попита Ричард. Ауди, отвърна Гризман. В такъв случай инженерите от Ауди вече са ви помогнали. Имам приятел, който се сблъска с същия проблем. Преди около година. В Форт Худ, военна база в Тексас с размерите на Хамбург. Ставаше въпрос за Ягуар, не за Ауди, но и в двата случая имаме луксозни марки. Производителите им хромират лостовете за отваряне на вратите. Видът им е луксозен, усещането приятно, а и блестят в тъмното, така че човек лесно може да ги намери. Целта на проектантите е да подобрят усещането за луксозно преживяване. Пътникът пъха средния си пръст и дърпа. Не кутрето, защото смята, че е прекалено слабо, не безимения, защото смята, че е прекалено тромав, и не показалеца, защото китката ще трябва да се завърти с още 25%, което е малко неудобно. Винаги средният пръст. Затова трябва да разглобите вратата и да проверите за отпечатъци по задната повърхност на лостчето. Това би ви посъветвал моят приятел. Мъжът с лабораторната престилка каза нещо на немски. Ричард не разбра нито дума, но долови възмущението в тона му. Явно знаеше английски и бе чул какво казва Ричард. Гризман обясни. Точно това се е канел да направи колегата. Приятелят ви успя ли да издейства осъдителна присъда? Не, отвърна Ричард. Съдът прецени, че е нарушена логическата последователност на доказателствата. Приятелят ми доказа, че отпечатъкът върху лоста принадлежи на обвиняемия, но не успя да докаже, че лостът е от колата на бившата му съпруга. Адвокатът на защитата заяви, че може да е свален от всяка кола. Какво е трябвало да направи? Преди да започне, е трябвало да гравира инициалите си върху предната повърхност на лостчето, докато то още е било върху вратата. С миниатюрна бормашина или заболекарски инструменти, например. И да заснеме всичко това. Първо от широк ъгъл, за да се види колата, после отблизо. Гризман каза нещо на немски, което прозвуча като дълъг списък с инструкции. Ричард улови думата Захнарц, за която знаеше, че означава заболекар, тъй като преди години в Франкфурт го бе заболял зъб. Мъжът с лабораторната престилка го изслуша и кимна. Върнаха се в стаята за разпити тъкмо когато Клоп се канеше да си тръгне. Полицейският художник им връчи рисунката, направена с цветни моливи. Гризман обеща да изпрати по факса копие в Маклин, Вирджиния, и да прибере оригинала в делото. Ричард и Нили отнесоха своето копие до вратата от армирано стъкло, през което се процеждаше естествена светлина. Американецът изглеждаше точно както го бе описал Клоп. Художникът се бе справил отлично с задачата си да претвори думите му в образ. Русите кичури. Гладката кожа, опъната върху черепа.
Веждите и скулите, разположени хоризонтално и успоредно едни спрямо други като две стоманени пръчки от старомоден шлем за американски футбол. Очите, които проблясват от дълбоките си орбити. Тънките като цепки устни. Плюс двете вертикални линии, тънкия като острие носи тръпчинката на дясната буза. Рисунката създаваше усещането, че този човек никога не се усмихва, най-много да разтегли устни в крива, подигравателна усмивка. Художникът го бе нарисувал сяке като на Ричард. Светъл деним. Бяла тениска отдолу. Ключиците му изпъкваха също като скулите. Сухожилията по врата му бяха изпъкнали. Човек с трудно детство, на когото се е наложило бързо да порасне. Дали е военен? Попитани ли? Не мога да преценя само по вида му, отвърна Ричард. Защо тогава още сме тук? Не знам. Радклиф обеща да получим каквото ни хрумне. Аз не искам отново да попадна в капана на нечия грешка. Втората среща може да не се състои в Хамбург. Съгласен съм. Шансовете са 1:10. Което означава, че останем ли тук, ще разполагаме с шанс от 10% да се озовем на точното място в точното време. Върнем ли се във Вирджиния, шансът ни пада на 0. Срещата няма да се състои пред паметника на Уошингтън. Това поне е сигурно. Преводачката дойде при тях. Господин Клоп пита кога ще проведете останалата част от разговора с него. Кажете на господин Клоп, че приключихме, отвърна Ричард. Кажете му, че ако го видя отново, ще му извадя очите с нокътя на палеца си. Едно по едно. Гризман пристъпи напред и попита. Мога ли да ви поканя на обяд? 12 часа в Хамбург, Германия. Което означаваше 1 часът след обед в Киев, Украйна. Куриерът тъкмо слизаше от самолета. Бе прекосил планините между Афганистан и Пакистан, за да стигне до Пешавар, където да се качи на самолета за Карачи, а там да се прехвърли на полета за Киев. Бе използвал различни паспорти за всяка отсечка от маршрута, а сега се бе преоблякал за пореден път. Бе сменил розовата си риза с черна тениска, очила и шапка с емблемата на футболния отбор на Донецк. Беше напълно незабележим и непроследим. Украинската гранична полиция не му създаде никакви проблеми. Той взе багажа си от лентата и напусна сградата на терминала. Нареди се на опашката за такси и изпуши една цигара, докато чакаше реда си. Таксито бе стара чешка Шкода. Куриерът даде на шофьора адреса, на който да го остави, пазар за цветя на 5 преки от истинската му цел. А тя бе малък апартамент, нает от 4 правоверни от Туркменистан и Сомалия. Конспиративна квартира. Винаги бе за предпочитане последната част от маршрута да се изминава пеша. Шофьорите на таксита можеха да запомнят едно или друго. Някои дори си водеха бележки. Изминати километри, разход на гориво, адреси. Не познаваше никого от 4. Те обаче го очакваха. Киев не бе като Хамбург. Тук не можеше просто да позвани на вратата. Затова бяха изпратили друг куриер. Куриер на куриера. Необходима предпазна мярка. Излезе от таксито край пазара за цветя. Тръгна между сергиите, отрупани с ярки цветя, и се озова във влажно хале, в което бяха изложени по-редките видове. Когато излезе от другия край, отново бе облякал розовата си риза, а шапката и очилата бяха изчезнали. Той извървя пеша последните 5 преки от крижилищния блок, който търсеше. Бетонна кула, щръкнала сред по-стари и по-елегантни сгради. Открояваше се като фалшив златен зъб. Сякаш много отдавна на това място бе паднала бомба и бе освободила място за блока. А може би тъкмо това се бе случило. Флаието вонеше на белина. Асансьорът работеше, но издаваше неприятни звуци. Коридорите на етажите бяха тесни. Куриерът почука на вратата и зачака. Започна да отброява секундите в главата си. Бе чукал на много врати. Знаеше как протичат нещата. Първо, хората вътре чуват почукването, второ, стават от дивана, трето, проправят си път сред хаоса от мебели и вещи, четвърто, пристъпват към вратата, пето, отварят я. Вратата се отвори. На прага стоеше млад мъж. Сам. В апартамента зад него цареше тишина. Би трябвало да ме очаквате, заяви куриерът. Трябва да излезем, отвърна младежът. Кога? Сега. Младежът е сомалиец, помисли си куриерът. На 20 и няколко, но вече изтощен от живота, целият кожа и кости. Примитивен като някой изчезнал биологичен вид. Не искам да излизам, каза куриерът. Изморен съм. Сутринта отново заминавам. Очакваме нов полет.
Нямаме избор. Трябва да излезем. Смисълът на подобна квартира е да не се налага да излизам. Футболният отбор на Киев играе тази вечер в Москва. Всички барове ще дават мача. Започна скоро заради часовата зона. Ще бъде необичайно да не отидем. Ще се откроим. Ти можеш да вървиш. Никой не бива да остава в апартамента. Не и този следобед. Някой ще забележи. Съперничеството между двата отбора е голямо. Тук го приемат като израз на патриотизъм. От нас се очаква да се впишем в общата картина. Куриерът свира мене. Предпазните мерки наистина изискваха следването на подобни принципи на поведение. А футболът не бе толкова лошо нещо. Веднъж бе гледал как играят с отрязана глава. Добре, съгласи се той. Слязоха по стълбите, постигнали мълчаливо споразумение да не рискуват с асансьора. Поеха в нова посока, която ги отдалечи от пазара за цветя. Подминаха жилищни кооперации с величествени някога, а сега избледнели и олющени фасади и свиха в алеята, открила се между две от тях. Пряк път, обясни сомалиецът. Беше тясна тухлена алея, в която стъпките им отекваха толкова силно, че куриерът се почувства неловко. Сградата свърши и двамата се озоваха в миниатюрен двор, не по-голям от стая, ограден от 4-етажни тухлени фасади. Високо над главата на куриера се виждаше късче синьо небе. Стените бяха изпъстрени тук-там с зазидани прозорци и прорязани от широки водосточни тръби. От покрива висеше кабел за телевизионна антена, на вид на места на руло, от което нямаше никакъв смисъл. В двора ги очакваха 3 младежи. Куриерът прецени, че един от тях вероятно е братовчет на сомалиеца. Другите двама също си приличаха. Несъмнено бяха от Туркменистан. Съквартирантите на сомалиеца. За частица от секундата, за една щастлива частица от секундата, куриерът си помисли, че това е мястото на срещата, откъдето всички заедно ще отидат на бар. Но в този момент видя, че няма друг изход от двора. Това не бе пряк път, а капан. И тогава разбра. Беше ясно като бял ден. Съвсем логично. Той представляваше риск за сигурността на операцията. Защото знаеше цената. 100 милиона долара. Именно тя бе най-опасният елемент в цялото начинание. Подобна сума би разтревожила много хора. Всеки, който я знаеше, автоматично се превръщаше в потенциална заплаха за операцията. Класическа теория. Бяха я изучавали в тренировъчните лагери, илюстрирана с хипотетични примери. Бяха я разигравали на практика. Жалко, бяха си казвали, но необходимо. Голямата борба изисква големи жертви. Голямата борба изисква хладен ум и студено сърце. Куриерът, когото бяха изпратили преди него, не им бе наредил да проветрят апартамента и да настанят удобно своя гост. Бе донесъл съвсем различни инструкции. Куриерът не помръдна. Не каза нито дума. Никога нямаше да каже нито дума. Не и той. Те би трябвало да го знаят. След всичко, което беше направил, той беше различен. С него тайната им бе в безопасност. Дали? Не, това бяха хора, които играеха футбол с отрязани човешки глави. В сърцата им нямаше място за подобни чувства. Съжалявам, братко, каза сомалиецът. Куриерът затвори очи. Няма да използват пистолети, помисли си той. Не и в центъра на Киев. Ще използват ножове. Не позна. Използваха чукове. Звезда, звезда, звезда. В Джалалабад беше 4:30 следобед. В бялата кирпичена къща сервираха чай. В малката душна стая влезе новият куриер. Беше жена. 24 годишна, с дълга черна коса и кожа с цвят на чай. Бе облякла бяла риза с множество хълки и джобчета, панталон в цвят каки и ботуши. Стоеше мирно пред двамата мъже, излегнали се на възглавниците си. Въпросът е много важен, започна високият, а също и бързината. Затова ще летиш направо от Карачи. Предпазните мерки са излишни. Никой не те е виждал преди. Ще се срещнеш с един американец и ще му кажеш, че приемаме цената. Повтарям, приемаме цената. Разбираш ли? Да, господине, отвърна жената. Дебелият добави. Американецът няма да спомене цената, а ти няма да го питаш. Тя трябва да остане тайна. Защото той е ядосан, че го принудихме да я свали толкова много. Освен това не искаме останалите да си помислят, че сме се разорили и не можем да си позволим повече пари. Жената кимна леко. Кога заминавам? Попита тя. Веднага, каза високият. Ще пътуваш цяла нощ. Трябва да хванеш сутрешния полет.
13. След като обядваха, Гризман откара Ричард и Нили до хотела, в който бяха отседнали миналия път. Те му благодариха, но не се настаниха в него, след като изпратиха полицая. Ричард не обичаше да отсяда два пъти на едно и също място. Въпрос на навик. Напълно излишен, ще кажат някой. А той щеше да им отвърне, че е на 35 и още е жив. Това говореше достатъчно. Огледаха картата на Нили. Тя посочи с пръст апартамента на иранеца. Разбира се, може да разполагат с повече от една секретна квартира. Възможно е, съгласи се Ричард. Това е игра на проценти и вероятности. Тръгнаха пеша и откриха улицата, по която бяха минали предишния път, онази с 4 полицейски автомобила. Същата, на която бе убита проститутката. Завиха надясно право към тайната квартира. Приближиха я, но не прекалено и огледаха мимоходом страничните улички. Нямаше да е лесно. За разлика от други градове по света, тук нямаше големи рекламни надписи. Нито изкрящи неонови реклами, нито онези старинни на вид метални табели, които се полюшваха над магазините. Вероятно бяха забранени от чисто естетически съображения. Всяка търговска реклама подлежеше на индивидуално одобрение. Видяха фирма за автомобили под наем, която заемаше два съседни офиса на партера. Някои магазини и ателиета за услуги сами разкриваха дейността си. При други нещата не бяха толкова ясни. Ричард влезе в едно фоайе с футьойли и рецепция, тъй като го взе за лоби на хотел, но се оказа солариум. Кабинките бяха разположени отзад и не се виждаха от улицата. Жената на рецепцията се засмя, но бързо се овладя и им препоръча бутиков хотел на съседната пряка. Мястото се оказа отлично, поне на пръв поглед. На прага стоеше портиер с цилиндър, готов да им отвори вратата. «Имаш ли пари?» попита Нили. «Радклиф ще плати», отвърна Ричард. «Той не знае, че сме тук. Ще му се обадим. И без друго трябва да го направим». «Откъде?» «От някоя стая. Твоята или моята?» «Още нямаме стаи. Едва ли ще ни настанят, ако не предплатим». Ричард извади рулото с банкноти, което винаги носеше със себе си. Няколко пъти бе изваждал различни суми от него, но така и не ги бе възстановявал. Затова сега разполагаше с скромна сума. Същото се отнасяше и за Нили. «Ще вземем една стая», каза Ричард. «За сега. Докато не им звъннат от Съвета за национална сигурност». Нили се сепна в първия миг, но после кимна. «Добре». Влязоха в хотела. В този момент американецът се намираше на 3 преки от тях. Тък му намаляваше, за да спре пред офиса на фирмата за автомобили под наем, който Ричард и Нили току-що бяха видели. Беше се отбил в Грьонинген за ранен обяд. С чаша вино. Бе решил да не бърза, да остави организма да преработи алкохола. За всеки случай. Законът бе доста строг. Затова се разходи из града. Оказа се доста приятен. После се качи в колата, прекоси напълно формалната граница, излезе на магистралата и подкара към Бремен, после продължи към Хамбург. Наслаждаваше се на всеки километър. Изпитваше нещо като преждевременна носталгия. Щеше да мине много време, преди отново да види Европа. Ако изобщо я видеше някога. Върна ключовете и си тръгна пеша. Напусна квартала и се насочи към морето. Към своя апартамент, който бе наел, а до края на договора оставаше по-малко от месец. Така нямаше да му се наложи да плаща излишни пари. Стаята, която получиха, бе с тъмно-зелени тапети и акценти с цвят на калай. Телефонът обаче работеше. Ричард се свърза с дежурния служител на Агенцията за национална сигурност, който пое ангажимента да уреди престоя им в хотела чрез консулството. После предаде слушалката на Уайт, който каза: Вандербилт провери връзката с Швейцария. Върна се 4 години назад. После направи повторна проверка. В деня, който ни интересува, в Германия имало точно 100 американски граждани, които са посещавали Цюрих по някое време преди това. Полезни данни, отбеляза Ричард, но не ни дават нищо сигурно. Може да е използвал Каймановите острови, или Люксембург, или Монако, и да е отишъл в Цюрих на почивка. Аз самият съм го правил и не влязох в нито една банка по време на престоя си там. Ясно, отвърна Уайт. Но предай на Вандербилт, че му благодаря. След Уайт се обадил Отерман, който каза: Притесняват се за теб. Кой? Попита Ричард. Радклиф и Синклер. Той каза да проверим всички възможности. Няма смисъл да го правим на едно и също място.
Някакъв напредък. А вие? Доподкривата круша. Ние също. Няма смисъл да стоим под една и съща крива круша. Синклер ще иска да говори с теб. Кажи, че ще звънне по-късно. След като хората от консулството уредят нещата, това може да ги накара да се забързат. Има пакет от Пентагона за сержант Нили. Спешна доставка. Не мисля. Задръж го, докато не говоря с Синклер. Някакъв срок. 2 часа, смятано от този момент, отсече Ричард. Запътиха се към бара, в който Хелмут Клоп бе станал свидетел на срещата между куриера и американеца. Намираше се на 20 минути от хотела, толкова беше и от секретната квартира, но в различна посока. Взаимното им разположение наподобяваше 2 спици на едно и също колело. Минаха по край бара, като нито ускориха, нито намалиха крачка. Гледаха право пред себе си и разчитаха на периферното си зрение. Намираше се на партера на стара каменна сграда, някога пансион или фабрика, която вероятно бе изгоряла по време на войната и не бе възстановена след това. Барът се открояваше с дъсчената си фасада. Тя обаче не му придаваше обичайния провинциален вид. Нямаше нищо общо с плевните по селата, например. Дъските бяха тънки, заковани плътно една до друга, без да се припокриват. На цвят бяха тъмно-златисти, обилно лакирани, грейнали като гребна лодка в езерцето на някой парк. Прозорците бяха малки, с кремави дантелени пердета, привързани зад первазите, и хартиени знаменца, окачени в горната им част. Всички знаменца бяха немски. Вътре цареше кехлибарен сумрак. 2 души ни следят, каза Нили. Къде са? Попита Ричард. На ъгъла, на 50 метра зад нас. Той не се обърна. Как изглеждат? 2 мъже на възраст между 30 и 40. По-едри от мен, по-дребни от теб. Вероятно не са германци. Крачат като американци. Как крачат американците? Като нас. От колко време ни следят? Не съм сигурна. С кули? Не. Освен това са прекалено високи. Добре, каза Ричард. Да пием кафе. Продължиха разходката си със същото небрежно, дори лениво темпо и се озоваха пред сладкарница с витрина, отрупана с сладки, машина за еспресо и 4 масички с по 2 стола всяка. Масите и столовете бяха метални, боядисани в сребристо. Бяха разположени до прозорците и предлагаха отлична гледка към улицата. Нили седна, а Ричард отиде на касата. Поръча 2 двойни кафета и извика. Искаш ли нещо сладко? Разбира се, отвърна Нили. Ябълков штрудел. 2, каза Ричард на жената зад щанда. Старо армейско правило. Яж винаги когато можеш. Следващата възможност може да се открие чак след няколко дни. Продавачката показа с мимики и жестове, че Ричард трябва да седне и тя ще го обслужи. Ричард отвърна с аналогична пантомима, че иска да вземе таблата с кафетата и штруделите още сега. Негово собствено правило. Можеше да се наложи да тръгне без предупреждение и не искаше да завлича с неуредени сметки обикновени трудови хора. Взе рестото, отнесе подноса на масата и седна. Нили се извърна дискретно и каза. Видяха ни да влизаме тук. Ускориха крачка. Ще ги видим след минута. Ричард погледна първо наляво, после надясно. На 20 метра по-надолу по улицата имаше още една сладкарница. Масите и също бяха разположени по край прозорците и предлагаха добър изглед навън. Ако преследвачите им имаха достатъчно ум в главите си, щяха да се настанят именно там. Така можеха да чакат колкото е необходимо, без да предизвикват подозрение, и да продължат следенето веднага, щом обектите им излязат на улицата. Ето ги, каза Нили. Ричард видя 2 мъже. Изглеждаха точно както ги бе описала Нили, 30 годишни, по-едри от нея, по-дребни от него. Около 1,80 кг. Къси коси. Вървяха като американци. И бяха облечени като американци. По-конкретно, особено за опитно око, облечени като американски военни в отпуск. Облечете някой цивилен в униформа за час-два, колкото да изиграе роля в киното или да отиде на бал с маски, и ще видите, че изглежда нелепо в нея, че се чувства непривично и некомфортно. По същия начин облечете някой войник, който не е свалял униформата през последните 10 години, в джинси и яке, и той също ще изглежда нелепо в цивилни дрехи. Защото няма да е свикнал с тях.
Ще изглежда прекалено спретнат, с остри като бръснач ръбове на панталона, а и позицията на тялото му ще го издава, тъй като ще върви с изправени рамене и ще крачи отмерено. Мъжете се появиха и подминаха сладкарницата, както ричарини ли бяха подминали бара, без да забавят, без да ускорят, вперили погледи право пред себе си, оглеждайки улицата с периферното си зрение. Широки обветрени лица, напукани ръце, покрити с мазоли. Сержанти най-вероятно. Професионални военни, ако се съди по вида им. Единият прошепна нещо на другия, той кимна и двамата влязоха в сладкарницата от другата страна на улицата, на 20 на метра от ричаринили. И в двете посоки се движеха коли, а тротуарите бяха изпълнени с хора, тръгнали на пазар, или служители от близките офиси. Мъжете се настаниха до прозореца, като се преструваха, че не забелязват ричаринили, също както ричаринили се преструваха, че не гледат към тях. Кои са те? Попита Ричар. Не мога да преценя само по външния им вид. Някакви догадки. Очевидно военни. Най-много сержанти. Вероятно не са от бойна част. Старите сержанти от бойните части изглеждат по различен начин. Тези се занимават с нещо друго. Но не работят зад бюро. Съгласна. Помощни войски най-вероятно. Транспортни може би. Нищо чудно да товарят камиони. И да ги разтоварват. Ти какво смяташ? Чудя се защо са тук, отвърна Ричар. Как са разбрали къде да ни намерят? Гризман. Може той да им е позвонил веднага след като ни остави пред хотела. Но ние не отседнахме в същия хотел. Не може да са ни проследили оттам. Защото не тръгнахме оттам. Което означава, че имаме изтичане на информация от Съвета за национална сигурност. Само те знаят в кой хотел сме отседнали. Което е абсурдно. Добре. В такъв случай не са ни проследили от хотела. Ние сами сме се натъкнали на тях. Чакали са тук. Защо? Може барът да е място за срещи на самишленици и приятели. А може тук да идват всякакви хора. Може да въртят някаква търговия. Какво се случва, когато двама военни полицаи се появят изневиделица в града? Поставят наблюдатели, ей така, за всеки случай. И ние се появяваме. Току-що сме задействали сигнализацията им. Те не знаят, че сме служители на военната полиция. Не знаят имената ни. Никой не знае, че сме в страната. Ние как разбрахме за Хелмут Клоп? Гризман е предал някакъв тъп полицейски доклад. Пратил го е в консулството. Защото е добросъвестен гражданин. Не, защото пази огромния си задник. Човек като него несъмнено би изпратил доклад за двама американски военни, попаднали в полезрението на полицията във връзка с разследване на убийство, които минавали покрай местопрестъплението и се престрували на туристи. Имената ни бяха записани черно на бяло. Затова е решил да препрати доклада. Най-вероятно директно в командването ни в Щутгарт. Където някой го е прочел, видял е, че доскоро сме служили в 110-та специална част и е задействал аларма. Натиснал е червеното копче като в някоя банка. Никой не знае нищо, но вижда, че в града пристигат разни хора. Защо са дошли? Започнали сме мащабно издирване. Ще настъпим доста хора по мазолите. Смяташ ли, че тези двамата са свързани с хората, които търсим? Ти поеми този вляво и можеш да получиш медал за заслуги. Никога няма да връчат медал за заслуги на обикновен сержант. Не, не са хората, които търсим. Късметлия съм, но не чак толкова. Кои са тогава? Не мога да преценя само по външния им вид, отвърна Ричар. Двамата изядоха последните си трохички ябълков штрудел, макар да се наложи да ги преследват по чиниите си, изпиха кафето, като оставиха само мътна утайка на дъното на чашите си, станаха рязко и се отправиха към вратата. 14. Ричаринили се запровираха между пешеходците по тротуарите и колите на улицата, след което се насочиха право към второто кафене от другата страна. Видяха през витрината, че двамата мъже се сепват и се изправят на крака. Прекалено късно. Седяха от противоположния край на ъглова маса за четирима, която предоставяше отлични възможности за наблюдение. В същото време обаче между тях и останалата част от помещението стояха два празни стола. Нили влезе първа и се настани на единия стол. Ричар я последва по петите и седна на другия. Което означаваше, че преследвачите им се озоваха в капан. Всички мина тихо и кротко, съвсем цивилизовано дори, но двамата непознати не можеха да се измъкнат.
Не и докато Ричарин или не станеха от местата си и не им направеха път, което нямаше да се случи скоро. Чуйте ме внимателно, момчета, започна Ричард, защото ще го кажа само веднъж. Ще ви направим предложение, което важи само тук и сега. Ще ви помогнем, ако можем. Минимални присъди в замяна на пълни самопризнания. Освен ако не сте свързани с случая, който разследваме. Аз лично не мисля, че сте свързани с него. Струвате ми се крайно неподходящи. Разкарайте се. Озъби се мъжът отляво. Беше по-близо до 40-те, отколкото до 30-те, с започнала да посивява къса черна коса и едро, месесто лице, което приличаше на пържола лангле. Имаше черни очи и мазоли по ръцете. Акцентът го издаваше, че е от Арканзас, Тенеси или евентуално от Мисисипи. Знаете имената ни, защото някой ни е проверил и е вдигнал тревога. Следователно знаете, че сме военни полицаи. От този момент вече сте под арест. Не можете да го направите. Разбира се, че можем. Уставът ни го позволява. Ако искаме, можем да арестуваме дори председателя на съвета на началник-щабовете. Трябва да разполагаме с солидни улики, но на теория можем да го направим. За разлика от него вие не представлявате никакъв проблем. Ние сме извън вашата юрисдикция. Твърде смело изказване. Не сме военни. Мисля, че сте. Дори не сме американци. Мисля, че сте. Грешите. Докажете го. Носите ли лични документи? Разкарайте се. Повтори мъжът отляво. Законът в Германия изисква да докажете самоличността си при поискване от полицията. От немската полиция, не от вас. Много бъркате. Запътили сте се към максимална присъда. Мъжът не отвърна нищо. Спътникът му следеше разговора като зрител, който наблюдава тенис мач, погледът му сновеше напред-назад. Покажете ми документи, настоя Ричард. Мъжът отляво каза. Искаме да си тръгнем. Моля, направете място. Няма да стане. Ще направим така, че да стане. Можете да опитате, отвърна Ричард. Но ще пострадате. Нямате представа срещу какво се изправяте. Имаш твърде високо самомнение. Ричард кимна към Нили. Говоря за нея. Аз съм тук, за да разчистя бъркотията. Двамата мъже насочиха погледи към Нили. Черна коса, черни очи, слънчев загар. Красива жена. Тя им се усмихна. Бе опряла ръце на масата. Ричард забеляза ногтите й. Добре оформени, с изкрящ, безцветен лак. Явно бе лакирала дясната си ръка с помощта на лявата. Никога не би използвала салон за красота. Не понасяше някой да докосва ръцете й. Тя погледна първо единия, после другия. Мъжът отляво свира мене, надигна се на сантиметър-два от стола и бръкна в задния джоб на панталона си. Другият направи същото. Ричард не откъсваше поглед от тях. Чувстваше се в относителна безопасност. Никой не носи оръжие в задния джоб на панталона си. Неудобно. И трудно достъпно. Мъжете извадиха две лични карти. Пластмасови, с размерите на кредитни карти. Но не бяха кредитни карти, а лични карти, последвани от шофьорски книжки. И на двете пишеше Бундесрепублик Deutschland, Федерална република Германия. Снимките бяха техните. Мъжът вляво се казваше Бернд Дюрнбергер, а другият вдясно – Клаус Аугенталер. Германски граждани ли сте? Попита Ричард. Мъжът вляво прибра личните карти и кимна. Натурализирани. Той кимна отново. Положихте ли изпит? Разбира се. Труден ли беше? Не особено. В коя провинция се намираме? Германия. Това е страната. Тя е федерална република. Не случайно се нарича Бундесрепублик. Означава, че има щати като Америка или провинции, както ги наричат тук. С тази разлика, че са 16, а не 50. Принципът обаче е същият. Май съм забравил. Хамбург, отвърна Ричард. Това е градът. Но също и щат или провинция. Като Ню Йорк. На север е Шлезвиг-Холщайн, на юг Долна Саксония. Още по на юг е Бремен. Защо смени името си? Защо не? Защо Дюрнбергер? Харесва ми как звучи. Запази ли американското гражданство? Не, отказахме се от него. Нямаме двойно гражданство. Нищо не можеш да направиш. Мога да бъда нелюбезен. Какво? Озоват ли се в чужбина, американците често се проявяват като невъзпитани. Вие, европейците, непрекъснато се оплаквате от това.
Можем да продължим да си седим тук. Не, ние ще си тръгнем веднага. Защо? Защото искаме. Трябва ли да ползвате тоалетната? Не. Имате ли спешна работа? Имаме свобода на придвижване. Разбира се. Също като някой човек, попаднал на Таймс Скуер, който се опитва да стигне на време до офиса си. Но не може да го направи, освен ако не се блъсне в туриста пред себе си. Мъжът вляво замълча. Ричард погледна другия и попита. А ти как си избра това име? По същия начин, отвърна той. Харесва ми. Наистина ли? Я го кажи на глас. Мъжът не отговори. Кажи го, настоя Ричард. Искам да чуя колко хубаво звучи. Никакъв отговор. Кажи го. Отново никакъв отговор. Ричард обхвана с длани плота на масата и стисна здраво. Приведе се напред и повтори. Кажи си името. Непознатият не реагира. И така, обобщи Ричард, разполагаме с човек, който не знае, че Германия е разделена на провинции, и друг, който не знае собственото си име. Не успявате да ме убедите, че сте германски граждани. Той стисна здраво масата и се приведе напред не в търсене на драматичен ефект, а като подготовка за това, което очакваше да последва. И то не закъсня. Мъжът отдясно блъсна силно масата с намерението да забие ръба и в гърдите на Ричард и дори да го събори от стола, но Ричард бе подготвен и я блъсна 10 пъти по-силно, в резултат на което тя се заби в корема на неговия противник. Добър удар, но изместването на масата освободи достатъчно пространство за мъжа отляво, който стана, заобиколи Ричард и се втурна към вратата. Нили обаче скочи светкавично, пристъпи вляво, завъртя се рязко и стовари юмрука си в слънчевия му сплит. В резултат на това мъжът застина на място, останал без дъх и изпаднал в паника, с широко отворена уста, сякаш бе погълнал електрошокова палка. Така предостави на Нили достатъчно време, за да нанесе следващия си удар. Първо лявото и коляно се заби в слабините му, а после дясното се стовари върху лицето му и той се строполи на пода пред нея. Ричард държеше другия мъж притиснат зад масата. Видя ли какво имах предвид? Попита той. Сега ще трябва да почистя тази бъркотия. Той извърна глава и видя, че възрастната жена зад касата се кани да изпищи, да припадне или да грабне телефона. Затова извика «Сексуален гриф», което, доколкото помнеше от един случай, когато бе отвел задържан в гражданския съд в Франкфурт, означаваше сексуално нападение. После посочи себе си и добави «Милитауър полизей». Знаеше, че това означава военна полиция. Жената се поуспокои. Силите на реда контролираха ситуацията. А и не бяха счупили нищо. Нили бе действала прецизно. Имаше кръв по пода, но съвсем малко. Едно забърсване с парцала и нямаше да остане следа от нея. В края на краищата няма щети, няма проблем. Ричард се обърна към Нили. Помоли я да използваш телефона. Обади се в Щутгарт и провери дали някой колега, когото познаваме, може да дойде тук още днес. Заради тях ще се вдигне шум. Трябва някой да ни отърве от буклука. Няма ли да звъннем на Синклер? Това е работа на армията. Не бива да я занимаваме с такива детайли. Нили не се отличаваше с по-добри познания по немски в сравнение с Ричард, затова изигра пантомима с повдигане на вежди и изпънати показалец и кутре, универсалния знак за телефон. Възрастната жена взе стария черен телефон с жица от далечния край на щанда и го подаде. Нили набра номера, изчака да я свържат и започна да говори. Ричард насочи вниманието си към мъжа, когото бе притиснал с масата. Беше с къса коса, ниско чело и стари следи от акне по лицето и беше пребледнял. Погледът му сновеше между Ричард и приятеля му, проснат на пода. Напред-назад, досущ като метроном. В очите му се четеше паника. Ще направя следното предположение, което се основава не на факти, а на наблюдения, започна Ричард. Ти не си мозъкът на тази операция, а това те поставя в много неизгодно положение. Късметът обаче е на твоя страна. Аз съм разумен човек. Предложението, което направих преди малко, остава в сила. Само за теб. Минимална присъда в замяна на пълни самопризнания. Ще преброя до 3. После предложението отпада. Паниката в очите на мъжа се засили. Той отвори уста, но не успя да изрече нито дума. Кой ви каза да дойдете тук днес? Мъжът посочи онзи, който лежеше на пода. Той. Защо? Попита Ричард. Продаваме разни неща. Къде? В бара. Какви неща?
Мълчание. Големи или малки? Попита Ричард. Малки. Пистолети. Мъжът кимна. Берета М 9. Ново кимване. Нещо друго. Продължи Ричард. Не. Добре, продавате крадени оръжия на скинарите. Поздравления. Нови или стари? Само стари. Откъде ги вземате? От камионите, с които ги карат за претопяване. Ричард кимна. Бракувано оръжие, вписано като негодно или унищожено, но така и не успяло да стигне до пещите. Нищо ново. Муниции. Попита той. Да, отвърна мъжът. В същия бар. Да. Как се здобихте с фалшивите лични карти? От същото място. От бара. Там има един немец. Какво друго се случва там? Най-различни сделки. Често ли ходиш там? Мъжът погледна приятеля си, който продължаваше да лежи на земята. После кимна. Там продаваме нещата. Ричард извади полицейската рисунка от джоба си. Американецът. Челото, скулите, дълбоките орбити. Небрежната прическа. Разгъна рисунката, приглади я и я сложи на масата. Виждал ли си го там? Попита Ричард. Мъжът погледна рисунката. Да, виждал съм го, каза той.